Първо искам да ви благодаря, че ни приехте във вашия дом. Прекрасно е, всичко е много хубаво. Пожелавам ви с много, много здраве да го ползвате и тази прекрасна принцеса да се чувства страхотно в нейния дом. Как решихте да сложите плод от технически камък за вашата кухня? Първо, материала и как изглежда е много важно за нас. Това беше основната причина, може би. Искахме да изглежда хем естествено, хем луксозно до някъде, но и практично, не да се чудим какво да го правим след това. И си търсихме, попаднахме от препоръки на доверени хора, да кажа, и така се свързахме с вас. Рахит, има ли какво да допълниш? Аз искам да кажа само, че малко е изкопирано, защото го видяхме в много близки приятели и си казахме, това искаме. После чухме при други приятели и видяхме техния камък и казахме, вау, супер е. И те казаха, една малка фирма, даваха ни телефон, обадихме се и общо взето всичко стана за 5 дни. От обаждането, ние с теб се чухме, отидохме, видяхме го, избрахме го и всичко стана супер бързо. Така че, да.